Какво ще се случи, ако 2 седмици не консумирате захар? Първо, няма да задържате толкова течности, защото ще изчерпите глюкозата в тялото и съответно, като няма глюкоза, няма задържане на вода в клетките. Второ, ще имате повече тонус и енергия, защото няма да имате тези сривове заради кръвната захар, тези пикове, така наречени надолу и нагоре. Трето, ще си подобрите съня. Четвърто, ще си подобрите мозъчната дейност и концентрацията. Така наречения brain fog вече няма да го има, защото, както знаете, нашата приятелка захарта много спомага за него. Ще си подобрите цялата хормонална система, защото, повярвайте ми, захарта не е приятел на вашите хормони. За жените захарта е най-голямия вредител на кожата. Имайте го в предвид. Спрете ли захарта, ще може да си изчистите кожата и да имате доста по-сияйна и добра визия. А да не говорим, че чисто за антиейдж и дълголетие също захарта не е добър вариант. Така че помислете дали не бихте спряли захарта.